по-бързо. Никой по-бързо, чорапите нещо много са бави, момчето. Да, стай, татко, ще си му се радва. Така, като се радва и те ще... Давай, давай, чесенце, давай, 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 давай. Едно, две, давай, бе. Давай, бе. Давай, бе, човеченце, давай, 7 без 10. Давай, ти трябва да тръгваш, по-бързичко. Радуша на татенчето си. Давай. Давай, бе, човек, давай, бе, давай, бе. Айде, мама, злато, танцовки. Давай. Добре, бе. Отдолу си сложи гащи, гащи сложи отдолу. Е, удре така, бе. Сложи си гащи отдолу, долни. Нико. Хоча да се обличаш, Ано. Смени си гащи, защото днеска за половин трябва чести гащи. Всичко съм ти сложила, раздроби си дрехите малко. Събличай тая дреха, бе, от... Айде, мамо. Сваля. Тая за спание. Всичко съм ти сложила, раздроби си дрехите. Ана, слагай сега тази долната буска. Стига си отреланието.